поп-фолк легендата Тони Стораро. Добър вечер, Тони, радвам се да те видя. Добър вечер, господин Сиромахов. Добър вечер и на прекрасните, уникални музиканти от Куко Бенд. Това е най-добрият бенд, започващ с буквата К, след Канарите, Карандила, Каручка, Кристал, Камчия, Китка, Колорит, Козари и Калофер. Сега. Шегувам се, разбира се. От оркестър Калофер ще по-добри ли са? Така е. От оркестър Калофер, къде? Разбра ли, че твоя песен е звучала от трибуната на Народното събрание? Разбрах, разбира се. Значи трябва да кажа, гордея се много. Нали? Много. Благодаря на служителите на НАП, че празнуват на мои песни. Ела да правя на шефа на данъчните Рубен Спецов, за когото разбрах, между другото, че е прехвърлил своя фирма с дългове на някакъв клошар. Да. Даже разбрах, че при прехвърлянето е казал на клошаря: нема бизнес, нема пари, давам фирми на клошари.